като икономична алтернативна система за генериране на топлина и на топла вода с битови нужди. Исторически погледнато, камината е най-старата създадена от човека система за отопление. Така че тя е един традиционен начин за отопление. Същевременно е система, която участва и като централен в някои случаи елемент в интериора, като естетически елемент. И не на последно място е и факта, че различни изследвания посочват, че все още светлината, която горящия огън издава, се възприема от хората като комфортна светлина в сравнение с по-съвременните електрически и LED и неонови осветления, колкото и те да бъдат докарвани по-топла на цвят светлина или по-неутрална. Съвременните съвременните камини, разбира се, имат усъвършенствана конструкция с нови материали. Вече не са непременно зидани от огнеупорни тухли или камък. Те използват метални сплави. Организацията им е такава, че имат подобрен коефициент на полезна дейност в сравнение с традиционните и, разбира се, позволяват използване на съвременни горивни материали като пелети и брикети. Като начин на организация на огнището, камините се разделят на такива с отворено огнище, и това са тези, които ние наричаме камини, също скари и барбекюта, и с затворено зад огнеупорно подсилено стъкло огнище или въобще зад някаква плътна преграда. Това са различни печки и котли. Според горивния материал, камините могат да работят с дърва или производни от дървообработвателната индустрия материали, с газ или с течно гориво. Съответно, пелетите са това, което преди малко споменах, отпадъчен продукт от дървообработвателната индустрия, или така наречените електрически, които реално представляват отоплително тяло, захранвано от електричество, които просто имат екран, който излъчва образ на горящ огън, което малко е спорно дали е точно камина, но се водят електрически камини. Според начина, по който огнището е отворен към околното пространство, биват едностранни, двустранни или ъглови, като двустранните означава, че огнището е отворено от две срещуположни страни, а ъглови две са тристранни и четиристранни или свободно стоящи. Няколко примера за по-съвременна камина, начина, по който изглежда, материалите, които използва. Това е камина, която си върви с нейното хранилище, от което автоматично, чрез зададени параметри, се подава необходимото количество горивен материал, който е зареден тук, така че да се поддържа температурата, която е зададена като изискване. И една такава камина може да работи до 72 часа без намесата на човек. Газовите камини са изключително така набиращи популярност елементи, тъй като те са малки, преносими. Ето тук е дръжката. Достатъчно е да се налее необходимото количество газ в контейнера отдолу, генерират топлина и могат да бъдат поставени в която и да е част от пространството, така че да имат максимално въздействие. При всички положения, дори съвременните камини спазват едно общо свойство с традиционните, че те имат необходимост от отвеждане на изразходвания от кислород и силно нагорещен въздух благополучно извън устройството и извън къщата въобще, и доставяне на хладен, богат на кислород въздух, за да се поддържа
горивния процес вътре в камерата. Това е отново разрез на една такава камина с отново тук хранилището на горивния материал, който автоматично, периодично се подава в необходимото количество. Няколко примера за камини според тяхното огнище и участието им в интериора. На първо място едностранни, като това е класическа зидана с отворено едностранно огнище. Това е едностранна с затворено огнище на твърд горивен материал, на дърво. Отново зидана. Това е едностранна газова камина и съответно начина, по който тя се включва в интериорния дизайн. Двустранни и ъглови с затворени огнища в случая, но спокойно могат да бъдат и отворени. Това, което позволява затвореното огнище, е един малко по-голям контрол върху разпределяне на топлината, генерирана от камината. Докато отвореното огнище няма възможност за такъв контрол, затвореното дава възможност за съхранение на топлия въздух и неговото по-оптимално преразпределяне. И разбира се, затварянето с стъкло позволява все пак визуалния контакт и комфорта, който камините дават. Два примера за тристранно отворени камини, т.е. те имат само гръб към стената, на която са разположени, като в този случай е с отворено огнище, в този случай с затворено. И четиристранни или свободно стоящи, разбира се, те са вече със съвременните материали, макар че биха могли да се организират и с по-традиционни материали и една такава интеграция на един съвременен такъв елемент в една исторически по-отдавнашна архитектурна среда и начина, по който се комбинират. С отворено огнище, както беше споменато, също влизат различни барбекюта и скари, като това е, например, преносима камина за градина, която може да се дотъркаля там, където ще се случи някакво празненство на открито. Това си е класическо зидано външно барбекю, в което готварския процес се извършва на открит огън. Това е отново една такава камина в беседка с места за сядане около нея и пример за разполагане на камина до водна площ в градината. Това, което е важно да се запомни за камините, е, че тяхното размеряване зависи от площта на помещението, което ще отопляват. И според площта на помещението се размерява отвора на камината, ширина и височина, които също са много често в фиксирани пропорции, обикновено 3:4. И съответно много често от тях се извежда дълбочината на камината, височината на огнището, ширината на комина след това, включително ширината на ето този отвор тук с едностранната клапа. Причината точно за тази организация и на комина, и на самото огнище, за това стесняване тук, е осигуряване на по-високо налягане в тази част заради стесняването на отвора и съответно подсигуряване на по-бързо и по-сигурно извеждане на нагорещения въздух, който много често е примесен с твърдици, с сажди, с пушек и съответно по-бързо му отвеждане през комина нагоре, т.е. тук този въздух, освен че като горещ се опитва да се качи бързо нагоре, допълнително получава едно ускорение. Това уширение на комина тук е с цел, в случай че някакви атмосферни завихряния, обратно възвратни там движения на въздуха горе при комина създадат условия излизащия и засилен горещ въздух с дим и сажди все пак да се обърне и да слезе
обратно надолу по комина. Първо, твърдите частици, саждите да се оттаят на това място. И второ, ако все пак през този еднопосочен клапан успее да проникне тук, да е много по-малко, така че да не засипе огъня, да не го задуши и да не го загаси. Ето това са, тук малко по-добре е дадено, съотношението на площта на сечението на комина, площта на лицето на огнището при едностранно отворени, при двустранно отворени, в зависимост от изначалните ширината на огнището. Ето го, дълбочината е 2/3 до 4/5 от височината, височината е 2/3 до 3/4 от ширината. Тоест, оразмеряването на камината си има такава точна формулировка. Така, и една таблица примерна. Ако площта на стаята, която ще бъде отоплявана, е 12 квадрата, то тогава ширината на огнището е 50 см, височината 42 и оттам примерно, нали, по предишната формула, някакво размеряване на останалите елементи, дълбочина, височина, на горивната камера, сечение на комина. И както виждате, при 40 квадрата, които трябва да бъдат отоплени, вече имаме ширина на отвора метър, височина към 80 см. Допълнително, освен директно отопляване от въздуха, излизащ от камината, камините се разработват с допълнителни устройства в конструкцията, така че топлия въздух да може да бъде преразпределен и в помещения, които нямат директен достъп до камината, т.е. камината по този начин отоплява директно помещението, в което е поставена, индиректно, чрез система от тръби и вентилатори, съседни помещения, които нямат възможност директно да получават топлина. Така че единият вариант е организиране на въздушна риза около огнището. Т.е. оставя се кухина отзад, отпред и се прокарва въздух, който не минава през горивната камера, той си минава отделно и който получава топлина отнемайки я от твърдите елементи, които изграждат самата горивна камера и комина. В интерес на истината, температурите там са доста сериозни. Има си причина комините да се отделят от дървените конструкции на покривите, тъй като в някои случаи въздуха, който излиза през комина, може да го загрее до 80-90 градуса. Така че този въздух, минавайки отзад и отнемайки топлина и от горивната камера, и от комина, се затопля и вече след това с едно такова допълнително устройство се преразпределя в други помещения. Това устройство е италианска разработка за подобряване коефициента на полезно действие на класическа камина, която е вече изградена, няма възможност за някакво нейно преустройство, няма възможност за организиране на въздушна риза около нея, така че се поставя и позволява евентуално една такава организация, тук с включване на допълнителна тръба. И разбира се, това, което е много разпространено в момента, е камина с водна риза. Отново, горивната камера е заобиколена с допълнителен слой, в който се разполагат тръби с вода. Съответно, тази вода се затопля от топлината, която е генерирана в горивната камера. След това или се съхранява в контейнер, или директно се изпраща към отоплителни тела, или в случаите, когато, нали, е за битово ползване, към уредите за битово ползване, мивки и душове. Такава една система има необходимост от устройство, което следи налягането на водата,
така че да го компенсира, за да не се получи спукване на тръбите вследствие на свръхналягане. И един такъв преливник, нали, в който излишната вода в някои случаи се съхранява до момента, в който е необходимо отново да се вкара в системата или въобще се отвежда, когато е в повече и няма да бъде използвана. По принцип преливник се поставя на всеки етаж. Разбира се, такава система спокойно може да бъде снабдена с допълнителен нагревател, в случай че генерираната температура в камината с водна риза не е достатъчна за конкретно отопление. За битови нужди обикновено е достатъчно 45-50 градуса, но за отопление е необходима по-висока температура.